Знаете ли, че българската живопис има дълга и богата история? Тя започва още от средновековието, когато художниците създават икони и стенописи. Възраждането носи нова енергия. Художниците се вдъхновяват от природата и живота на обикновените хора. През 19-20 век стиловете се променят. Импресионизмът и експресионизмът завладяват сърцата на творците. Емастери като Владимир Димитров, Майстора и Цанко Лавренов оставят траен отпечатък. Днес българската живопис е смела и разнообразна. Младите художници експериментират с нови техники и теми. Те съчетават традицията с модерността, което прави произведенията им уникални. Така българската живопис продължава да вдъхновява и да разказва историята на нашия народ.